Работодателите грубо нарушават осигурителното и трудовото законодателство, сочат данните за изтеклите 6 месеца на тази година в областната инспекция по труда в Разград. Най-много нарушения се правят от чужденци с регистрирани транспортни фирми в Разградско. Те сключвали трудови договори според българското законодателство с минимално заплащане в левове, а всъщност на работниците се изплащат високи заплати в евро. Нарушението на работодателите се състои в това, че те командироват работниците си в срок по-голям от 30 календарни дни в други държави без писменото им съгласие, както повелява Кодекса на труда. Не изплащат дневни, квартирни пари в размерите и във валутата, регламентирани според наредбата за служебните командировки в чужбина. Проблемът е, че дейността на фирмите е извън страната, инспекцията по труда и автомобилна администрация не могат да осъществят контрол. Именно това обстоятелство дава възможност на работодателите грубо да нарушават осигурителното и трудовото законодателство.